Около името на примата на българската поп-музика Лили Иванова съществуват повече градски легенди слухове, отколкото за всеки друг роден изпълнител. Поради десетилетията и на върха на сцената, личният и живот и навици са се превърнали в истинска митология. Най-разпространените градски легенди мит са сменената година на раждане. Най-популярният слух в България твърди, че Лили Иванова е променила паспорта си по времето на социализма, за да изглежда по-млада. Дори се разказваше, че истинските документи са изгорели при мистериозен пожар. Самата певица многократно е опровергавала това, доказвайки с официални документи, че е родена на 24 април 1939 година в град Кубрат. Войната с Асен Гаргов за авторските права. Дълги години се говореше, че след раздялата им композиторът Асен Гаргов е наложил пълна забрана Лили да изпълнява емблематичната песен «Детелини». Истината е, че между двамата имаше дългогодишен спор за авторски права и отчисления, което за известен период наистина спря изпълнението на някои съвместни хитове на живо, но конфликтът беше силно преувеличен от медиите. Мистичните ритуали преди концерт, разказват се десетки митове за драконовските изисквания на Лили Иванова преди качване на сцената. Сред тях са пълна изолация в стая без прозорци, спане до късно в абсолютен мрак, консумация единствено на мед и топла вода. Макар и да звучат екстремно, тези навици всъщност са реална, желязна професионална дисциплина за пазене на гласа, която тя следва безкомпромисно. Враждата с Емил Димитров. Жълтите хроники от миналото често тиражират мита за огромна омраза между двамата титани на естрадата. В действителност те са били силна конкуренция в класациите, но в личния живот са поддържали добри колегиални отношения. Лили Иванова дори му помага финансово и морално в тежките за него здравословни години в края на живота му. Емил Димитров написва музиката на големия си хит «Моя страна» през 1970 година и я посвещава на своя син. Песента става известна като «Моя страна, моя България». Автор на текста е Васил Андреев, а аранжиментът и е на Митко Щерев. Във фонда на БНР се пази запис от 1970-та. Изпълнението е на Емил Димитров с оркестър «Синьобелите». Малцина обаче знаят, че «Моя страна, моя България» е била забранена, защото в нея цензурата открива буржуазно влияние и намеци за емигрантство. Емил Димитров разказва, обвиниха авторите й, че е писана за български емигранти в чужбина, като не са прочели в текста, ще се върна. Аз зададох на фестивала за забавна песен «Златният Орфей», но смениха регламента и не можах да взема награда. Интересен факт е, че първоначално песента е записана с френски текст. Излиза във Франция под името Моника и няколко години е хит там. След множеството концерти в Париж, въпреки че има възможност да остане и да развие кариерата си там, Емил Димитров отказва и се завръща в България. Христо Куртев, президент на Международната академия за изкуства в Париж, казва, че много от песните на Емил са били поискани от чужди певци от Белгия, Холандия, Германия, Мароко и Ливан. Така Емил Димитров става първият български член на Съюза на френските композитори и започва да получава авторски отчисления от целия свят. Вратите на Съюза на българските композитори обаче остават затворени пред него заради липсата на музикално образование. Освен във Франция, той е звезда и в Съветския съюз, където е кял пред претъпкани зали и стадиони. Много години. Сигурен съм, че ще ми запееш в момента една песен, която досега никой не е чул. Сигурен съм, че ще го направиш. Моята песен, която още не е записана гласа ми, тя е вече готова върху плейбека и оркестъра. Това е пак за сирачетата. И тя се казва: Сирачета, сирачета, деца на любовта, сирачета на майката земя. Това сега е едно голямо турне с България, с моята любима, тая е Мери Валешко. Благодаря. Която е непревзимаема, непобедима. Така, говори. Машери, а франсе. Ще си направим едно голямо шоу. Тя знае как. Аз вярвам на нея. Сега една песничка за...
C'est une chanson qui nous ressemble, moi qui t'aimais et moi qui m'aimais, et nous vivions tous deux ensemble, moi qui t'aimais. moi, toi qui m'aimais. Stop. Браво. Емил Димитров не е само един от най-големите български композитори, но и човек, който е превърнал болката си в музика. В своята творческа кариера той е написал стотици мелодии, които днес са част от златната колекция на българската музика. Но малко хора знаят историята зад някои от най-тъжните му песни. Според близки приятели, Емил Димитров често е композирал през нощта, когато всички около него спят. В тези моменти на самота, той е позволявал на своите емоции да текат свободно. Съществуват истории, че по време на създаването на някои от най-тъжните си мелодии, сълзите му буквално са капели върху клавишите на пианото. Това е дало дълбок смисъл и особена емоционална сила на неговата музика. Неговата способност да превръща личната си болка в нещо красиво е оставила следа в сърцата на много слушатели. Дали става дума за загуба, раздяла или просто дълбока меланхолия, всяка нота, която излиза от ръцете му, е като писмо до света, писмо, което никога няма да изгуби своята сила. През 2025 година, на 10 години след смъртта му, Емил Димитров ще бъде споменаван не само като композитор, но и като символ на емоционалната сила на музиката. Неговите песни продължават да живеят и да ни карат да плачем, да се усмихват и да мечтаем.